Днес също навлизаме в полето на медицината. Една доста интересна тема сме ви подготвили тук. Затова ми е приятно да ви представя нашите събеседници. Извинявам се на дамата. Професор Питър Бауър, вице-президент на Германското неврогенетично дружество, и доктор Таня Стоева, част от българският екип на професор Питър Бауър и регионален менеджер за Централна и Източна Европа. Добре. Благодаря ви, че се отзовахте на поканата ни, че сте гости на Европа сутрин. Днес в Свети Иван Рилски ще представите възможност за профилактика и ранна диагностика на всички заболявания, при това с 100% точност, от която до броени само дни ще могат да се възползват и пациентите у нас. И да започнем по темата, професор Бауър. Какво всъщност представлява този метод за ранна диагностика и профилактика на заболяванията? Well, Centogene is about offering genetic testing, which means we are looking Centogene for the DNA. Предлага генетични анализи. Which means we are looking for the DNA of the patients to identify the reason for diseases. Използваме ДНК-то на пациентите, за да намерим причините за заболяването. That could be that you have a high risk to have cancer, for example. При някои пациенти търсим причината за високото наличие на възможности за заболяване, например при раковите заболявания. Or there could be a child that is born with a disease and Или при дечица, които са родени с редки наследствени заболявания, които е хубаво да се установят в много ранна детска възраст. And that's something we can look at by analyzing the DNA of the child then. Това са някои от примерите, в които ние търсим чрез ДНК-то вероятните причини за заболяванията при пациентите. А възможно ли е наистина да се направи една такава диагноза, която да е едновременно и ранна и 100% точно по съответните заболявания? Is it possible this kind of analysis to predict to be done as an early stage of diagnostic and on the same time to be a precise diagnosis? That's a wonderful question because exactly that's what Това е много хубав въпрос. Genetics is around. И това е наистина това, което ние правим и това, което генетиката прави в момента. For example, those changes in our DNA. Тези промени в нашето ДНК. They are present at birth. We can. Те са винаги в нас. So if we can look at that, we can predict. И когато ние, нали, погледнем в тях, ние можем да предвещаем това, което that there is a risk for someone to може develop да бъде disease. Причина или това, което може да доведе до заболяване. А това означава ли, че всички трябва да се подложим на такъв тест, защото в крайна сметка е необходимо ли да има някакви сигнали, за да стигне до там? This means that all of us have to be genetically tested to find out are there some symptoms or some reasons of bringing the disease in the future. Not today, because today we don't have the resources and не, the knowledge. Не точно днес. But I think in 5 to 10 years this will be routine. Но между 5 и 10 години това ще бъде нещо обикновено като изследване. Т.е. всеки ще може да се подложи на това и ще се използва в този смисъл на дума. Т.е. като вид превенция, превантивно. Да, той в момента има превенция, има определени заболявания, определени изследвания, които се използват като превенция, но не се използва в такъв мащаб, както очакваме да се случи между 5 и 10 години. А къде са причините, за да не се използва по този начин? Where are the reasons it's not happening this right now? Well, it's relatively new. Понеже това е нещо ново като технология. There are so many patients around that even don't have a diagnosis. That we start with those that има огромен брой first. Пациенти, които нямат поставена диагноза в момента и които дори не търсят или не се срещат с лекари, които да евентуално да търсят диагнозата за или причината за тяхното заболяване. So I could do the test, but the interpretation for those that are not. Ние можем да направим анализите, но интерпретацията на анализите без да е поискана от нас, ние нямаме право да я даваме. So that those that are not affected, sometimes we still have to learn how to predict.
Да, има случаи, в които пациенти, които все още не проявяват никакви симптоми, ние имаме нужда от време, за да направим това изследване и да търсим в гените причината и наличието на такива мутации. А как точно протича самото изследване? Всъщност колко време отнема? Какво е необходимо да направи самият пациент, който се подлага на него? И също важен въпрос, скъпо ли е? What is the protocol? How actually the patients can reach us? And on the end of the day, is it expensive, this analysis to be performed? The laboratories in Rostock in Germany. Лабораторията в Германия, в Росток. So we don't meet the patients, we just need a blood sample. Ние не се срещаме с пациентите, при нас всъщност с нас се свързват по принцип лекарите. И на нас не е необходимо материал да бъде изпратен при нас. Говорим за кръвна проба. So, usually the patient goes to the doctor. По принцип пациента отива при лекаря. Лекаря преценя според оплакванията на пациента, дали е необходима генетична диагностика. Свързва се с нас. Това е хубавото, което мога да вмъкна в случая, че ние имаме екип от специалисти, медицински съветници, които са в непрекъсната връзка с лекарите, които изпращат при нас генетични изследвания. Т.е. ние можем по всяко време от началото до края на изследването да посъветваме или да коментираме с лекарите, за да преценим най-правилното генетично изследване, което може да бъде направено на пациентите и в най-краткия възможен срок. And then we get the samples in the lab. We need one week, two weeks for the analysis. По принцип, ние сме направили логистичната част на изпращането на материала. Просто ни трябват няколко капчици кръв на една филтърна хартийка, която се изпраща при нас в Германия. Времетраенето максималното е между една и две седмици за получаване на резултата, което е уникално в нашата лаборатория. И резултата се изпраща директно на лекуващия лекар. Ние не изпращаме резултатите на пациента. По правило смятаме, че лекар е човека, който трябва да постави крайната диагноза на пациентите и как да се действа там. Сега става ясно, че български пациенти също ще могат да се възползват от тази методика. Как, по какъв начин? В смисъл, пак ли в лабораторията в Германия ще се пращат изследванията? We know that from now the Bulgarian patients can take our services and can use them. And how is the methodology, how actually they can reach us? Well, the contact is very easy because you can request the test from our website. You get feedback from our physicians whether this is the right test, that you should choose this one or another one. And also when the test is done. So, начинът е много, много лесен, така сме се опитали да го направим. Причината, аз съмъквам малко текст, причината е, че ние работим с над 110 страни в момента. Просто сме създали такава платформа в нашия сайт, през която лекаря се регистрира, подава заявлението за генетично изследване. То пристига при нас веднага, изпраща си материала, както ви обясних, с тази филтърна хартийка. Ние започваме анализите, резултата се получава отново по същия начин. Лекаря в този линк се получава резултата и когато има нужда от нас, естествено, ние се свързваме чрез телефон, както на самия лекуващ лекар е удобно и коментираме резултатите или съветваме евентуално, ако има в момента лечение на този вид мутация, която сме открили, за да може да продължи всъщност това. Ние не искаме да спираме до самото анализиране на съответното заболяване. Ние искаме да подпомогнем в диагностицирането и лечението на този пациент. Добре, а понеже се работи и през интернет платформа, а напоследък момента за сигурността е така много щихотлив. Доколко данните, каква е гаранцията, че данните са защитени? Sento portal. How much are guaranteed the information of our patients? Guaranteed in terms of security? Of security. Or? Well, that's completely secured because we all know that information about
health and disease are very critical. Изключително поставили сме на много високо ниво сигурността на данните на пациентите и данните на лекарите, с които работим. There's an accreditation and data и имаме абсолютно всички сертификати, които са необходими, за да изпълняваме тази дейност. So that's really safe. И е много, да, много сигурно това, което правим. И имаме ние всъщност в самата компания, част от компанията е IT компания, защото разполагаме с огромна база данни въз основа на това, което извличаме от ДНК-то. Къде всъщност е спецификата при този метод? Да разбирам ли, че се прилага само в тази лаборатория в Германия или някъде другаде? What is the specificity of this methodology? Is it this only in our laboratory or it's applicable in another laboratory? Let's say the technology is known for 40 years and the new developments. Технологията е известна от 40 години и тя непрекъснато се обновява. The new different developments, which we call next generation sequencing, и най-новата технология, която се използва в момента, е нова генерация секвениране. That's 5 to 10 years right now. От 5 до 10 години в момента. So there are many labs applying that for a diagnostic test. Много лаборатории предлагат лабораторни изследвания в този смисъл. And these large diagnostic labs, there's a couple of them in Europe. И има много големи лаборатории също, които в Европа предлагат тези анализи. But we are the only laboratory that is offering the whole genome analysis Ние сме единствената лаборатория, която предлага целия геном, анализиране на целия геном. And so there's a graduation. Small tests are disseminated. Просто по-малките панели, по-малките единични гени, които трябва да се изследват, те са могат да се изследват и в други лаборатории. Това, което ние всъщност предлагаме, ние започваме от пренаталната диагностика, предлагаме панели, генетични изследвания на пациенти в абсолютно всички сфери на здравеопазването, всички различни специалности. Опитваме се да направим тези услуги, всъщност, когато лекуващия лекар няма значение от специалността, реши да заяви генетично изследване. Не е нужно да търси различни лаборатории, насочени, например, само в пренатална диагностика или само в кардиологична диагностика. При нас той може да дойде и да получи генетичен анализ във всяка една специалност на медицината. Всеки един лекар, който поискали, конкретно за България, български лекар може да има достъп до тази платформа. Is every one doctor from Bulgaria, for example, has access to our center portal? Yeah, sure, that's possible and everybody is invited to have a look at that. Всеки един е добре дошъл да погледне, да прецени дали ние сме точния партньор в случая за подпомагане на диагностицирането на пациентите. И аз пак ще се върна към въпроса за цената. Сега разбирам, че това е момент, който зависи, предполагам, от диапазона на изследването, от факторите, но все пак някаква обща информация, може да получим. Different analysis. And, you're right. So, sometimes, if we have a disease like cystic fibrosis, понякога, когато имаме, например, заболяване като цистик фиброза, we are doing one test, which правим един анализ. Limited, and so the costs are 200-300 euros, depending. При него цената е между 200 и 300 евро. Sometimes if the child has symptoms we never seen and nobody has seen. В случай, че детето има симптоми, които досега не сме ги познавали, we have to read through the whole genome, which is 3 billion. Трябва да изработим целия геном, който има огромно количество гени в. It's huge and there of course we have costs around 2-3000 euros. И тогава цената вече стига до между 2 и 3000 евро. Това е всъщност сума, която се поема от пациента, така да разбирам, нали? This is the price which have to be paid by the patient. Depends on his В зависимост дали здравното му осигуряване покрива това изследване, защото много от страните, с които работим, здравното осигуряване покрива изследванията, има страни, в които пациента се заплаща. Знаете ли в България как стои този въпрос? Do you know how in Bulgaria this is
Actually, I think it's sometimes the hospital has a budget and pays for it. В някои случаи болницата има бюджет за това. And sometimes patient or families pay for that, and sometimes в по-честите случаи пациентите заплащат изследването. And we know as well that sometimes the foundations are paying for tests as well. Има асоциации в някои случаи, които поемат разноските по изследването. Добре, и да погледнем така към финала малко и в бъдещето. Let's see on the future. Mm-hmm. Сега медицината е доста напред и любопитно е как така все още има нелечими състояния, заболявания. How there are still untreated diseases. That's again a very, very important question. Това е много важен въпрос, който ми задавате. We are convinced that, for example, in cancer, ние сме така сигурни, че в случая с раковите заболявания, the changes in the DNA are just the cause why cancer starts. Значи причината в промените в ДНК-то, тоест промените в ДНК-то са причина за това заболяване. And so if we know the change, we can find the treatment for this. Естествено, ако знаем причината, ние можем да намерим лечението за това. We call this precision medicine. Това е прецизната медицина, която в момента работим. And this will mean that in the future every patient needs his own personalized medicine. Това значи, че в бъдеще всеки един пациент трябва да има неговата персонална медицина, персонално лечение. Which is not possible without knowing the genetic. Което не е възможно, ако не знаем генетичната предиспозиция на съответния пациент. Затова е много важно да бъде изследван всеки човек. It will be much faster, it will be cheaper. Ще бъде много бързо в този случай, ще бъде много евтино в този случай. And it will be important prevention for almost every health condition. So, и ще бъде важно във всяко едно, всеки един случай, който имаме с заболявания. And even you can do genetics for well-being, kind of staying healthy. И в този случай, нали, е хубаво да се направи на пациенти, които са здрави и които просто искат да бъдат като профилактика да го използват това. Много ви благодаря. Желая ви успех. Thank you so much. I wish you good luck. Професор Питър Бауър, вице-президент на Германското неврогенетично дружество, и доктор Таня Стоева, която ни помагаше и с превода. Благодаря ви и на вас, част от българският екип на професора, гости на Европа сутрин. Припомняме ви сега прогнозата за времето и продължаваме. Имам още интересни теми за вас. Останете заедно с програмата ни до 9.